си за пържоли? То съм винаги готов. Да, ти всеки лева на влога. Не знам кога ще го загубя, но... Здрасти хора! Тук очевидно отново е Деси. Ново лято, ново приключение, така че ви взимаме с нас. Миналата година ви водихме в Румъния, ако не сте гледали влоговете, ще ви ги оставя някъде в описанието. Тази година ще отидем до 7 държави и ще минем над 4000 км. Ще минем през някой друг планински проход, музей също и въобще много готино се очертава, така че хайде! Положението е кой ял, кой не е, да е. Тук е супер, така че ако минавате през Сърбия, това е ресторант. Ето, Митко е направил стикери на трипа. Аз съм топ. Един ден ще сме това, Митко ще е жълтото, защото той иска жълто, другото не знам кой ще купи червено, ама да кажем. Сега да ви покажа и Митко си е лепнал. Малко съм скрила Александър, ама той сам се скрия, не мога повече. Крайни десно. Десно това от навигацията, сега да не се чуди какво се случва. Тук какво правиме? Обикалихме целия град, обаче вали ужасно. И не мога да си намерим какво да ядем, мъжете си намериха някакви... Брутални плескавици. Да, пълна на плескавици. Беше изпуснат традиционно словенско ястие. Със сръбска бира и сръбска Днес беше доста готино. Общо взето минахме София Любляна и това е. Истинската програма започва едва утре. Добро утро, ден втори. Отиваме на закуска. Какво има? Това ще яде. Той реално, да, той реално вече е толкова изтръпнал, че нищо не мога да впечатли, като ти на ски ще кара с 150 надолу по степ. И между другото, въобще не ме гледайте какво ям тия дни, просто бех от фридом в обучението и каквото намерим. Сега, тръгваме към Гросглокнер, това е проход в Австрия. И после може да спрем до още някакви места. И тогава да отидем в един хотел след Инсбрук, след Инсбрук, май? Да. И ще видите. Хайде, водим ви. Хайде, Митко, покажи в реално време. Направи туториал как се слага. Сега, първото нещо, което трябва да имате е 250 хиляди за купите глата. Загубиме, брат! Загубиме! Второто нещо е... Гледайте в YouTube, има хиляди туториали. И разбирате как става. В момента влизаме на прохода, трябва да се плати такса е тук. Като на границата да се чувства. Не, на границата нямаше. Такса ли? И вижте тези карти, които ни дадоха. Пас. И най-якото е, че има стикерче. Остава писание на камера. Караме тук и мъжете говорят, че е 5 градуса валидни, но пак е супер яко. Митко хора, И турбото ми не надува на тази височина. обаче той кара с отворен таван. И просто е много надъхо. Нищо общо. От другата страна на тунела, гледайте какво е. Просто брутално. И буквално слизаш и вали нещо като сняг. Хайде!
тук трябва да пусна за мъжа първо. Сериал Медиа в действие. Ау. Така, Митко и Александър отиват да снимат ето там, към... Ето... къде е? Ето там. Пък ние влизаме тук да обядваме. И после потегляме отново към Инсбрук. Някаква като хижичка е типично. Планината. Виж на бабата гаща. Like it's useless. Във Варна, между другото, Тази паста казаха, че е традиционна тук в хижичката. Изрязала си очите. Трябва да пратя телефон. Хубаво е, между другото. Kaiserschmarrn. Das ist erstmal ein Kaiserschmarrn. Припаднем до безкрай. Това са палчинки. Палчинки с какво са? Ето. Нищо. Това е ябълка ли? Да, беше го казал. И тогава. Това е сувенирния магазин в хижата. Много е сладко. Гледайте, тук имат тези бобри ли са, не знам какви са. Тук някой дето знаеш ми се смея, ама наистина не знам. За такова, сериозно. За кого бе? Еми да, ако искаш да ми. Има чорапи, хора. Мисля, голяма, гледайте. Имаше и мед, картички, някакви тениски. Много е яко. Чекин в Телс. Сега. На мен не ми дава да влезна. Как не ти дава да влезе? Свети ми червено. Дай друг. Иди на рецепция, не ми дава, вика да влезе. Правим ви рум тур и после отиваме да вечеряме. Тук сме ние. Много е яко, че има. Това е като гардероб. Може би трябва да го увелича, ама толкова. И може да се затваря. Което е very nice. И тук ни е банята отзад. Много ярка баня. Е тук. Хоп. Да се видиме пак. Така, тук на някой му се седи. И леглото ни има навсякъде огледала, което е интересно. И най-якото. Алпите! Ея! Разхождаме се в Трийското село, ако питате мен. Не знам дали е село или град. Не, ние даваме напред. Шницел по 2 пъти на ден. Да, стълби на снимките изглежда по-готово. Какво ще кажа, ай? Да, в смисъл отгоре снимките с дрон изглеждат по-яко, отколкото на стелби. От друга страна стелби знам, че е по... да, точно така, фурка. Обаче фурка знам, че е по-яка, но не знам защо. Мисля, знам, че всички предпочитат фурка и след това стелби. Просто трябва да ги минем да знаем. Миналата година Трансфа Гършан се избиваха да ни казват, Трансалпина беше Беше по-яка. пъти по-як, да. Мисля, Трансалпина беше много по-добра. И беше още по-як, защото нямаше толкова коли, защото на Трансалпина беше... Защото пътя е по-хубав, и Да. заводите са по-бързи. И беше по-красиво. Да. В смисъл, мисля... Тръгваме. Вижте, тук мъжете са залепили най-после стикерчета от вчера. Австрийските селца. Сега от Телс отиваме към Стелвил. Вече се качваме по Стелвил. И е невероятно тясно, просто почти няма място за две коли. То няма. Да. Ми сега ще пикна стената. Добре, че
Да, сигурно. Питал съм с Телвия. Виждал съм Мона. Александра носи туалетна хартия на Рилските езера. Сега носиш туалетна хартия на Стелвио. Имам. Специалитета на Стелвио. Какво е това? Наденица и хлебче. И сос и лук. Добре. Айде официално на Комо. Официално сме в Леко, тъй като изпуснахме отбивката за Варена, защото са едни тунели отстрани на цялото Комо. И... Чекат като и гледат къде вървят, не ето. Не, то просто няма много обхват и да кажем, че изпуснаха и трябваше да ни изсипят тук в някакъв град, който е в най-южната част, пък те отиват на Монца и сега ние сме на експлоринг. Ще минем през града, търсим сладолед, ще видим за ферибота, ако има към Беладжио. Ако няма, сме тук и ги чакаме на връщане да ни вземат и да ни возят на някъде. Ей тук, влизаме на сладоледчето. Не, бе, ще го снимаме къде го ядеш, беш, на. Когато си симфоел, ще го снимаме, вика къде го ядеш. Точно! Сега, взехме сладолед, ходихме за мокри кърпи. Се оказа, че ходещите на Монца се връщат и трябва да ни съберат. Обаче, пътя минава по-нагоре. Ние тук търчим по едно нагорнище. Обаче, направо едва да. Айде, 2 минути, 250 метра, давай! Айде! Ако искаш. Сега влизаме да вечеряме във Варена. Десета! Thank you. Така, ще ядем тирамису, разбира се. Вчера ядохме штрудел в Австрия, сега ще ядем тирамису в Италия. Добре! Беби ще яде някаква плодова салата. Никой ще яде нещо шоколадово. Теди пак. Този ресторант беше доста якот, така че ако си търсите ресторант, този става.